Знаех, че в тези скали има страхотни кристали заради тази моя стара находка. Добър ден, здравейте! Днес се опитвам да вадя ето такива епидотови гнезда. Ето го за пример. От тази скала. Ето тук извадих едно. Има много калцит по тях и като се потопи в киселина и калцита бъде премахнат, остават красиви форми. И сега почнах леко по лека с кирката малко по-встрани, за да не фръкне. Ето, както виждате, успях да извадя второто парче. След почистване са още по-хубави. Да се надявам, че вътре има някакви хубави кристали с епидотови също по тях. И сега ще продължа да обикалям тук тези скали, от които са гранит и другото мисля, че беше андезит. И да търся. Ето това тук ще е интересно да, ако мога да го сваля. Това по средата е калцит и би трябвало да падне в киселина и вътре е пълно с кварц епидот на кристалчета. Ето тук може да видите как кварцовите кристали стърчат навътре. Но тук е запълнено. Ако мога да го сваля, ще бъде много хубаво. След около 10 на 15 минути мъки успях да го изкарам на едно парче. Тук малко се отдали от него, но не е нещо фатално. Мога да го разкарам и остана ето тази красота, която хубаво ще се почисти. След кратко почистване, само с вода ги изплакнах. Ето ги как изглеждат. Тези двете са от едно. Първия, който го щупих. Така. Вътре пълно с калцит. Трябва да видя кое от тези парчета ще потопя в киселина, да видя какво ще излезне, като има някои от тях, които имат много хубави образования. Ето ми го е разтворчето 50 на 50 от солна киселина с гора, която е около 31 до 34%. Днес ще го сложа ето този. Малко по-големи надежди за него. Ще видим как ще излезе. Парчето, което го потопих, с нощи късно го извадих. Това е най-хубавото за сега. Очаквам, че по този също ще има кварц. Ето тук, както може да видите, има няколко шипа, като по-голямата част от него е калцит. Резултата. Тази голяма буца ще я сложа в
използваната вече киселина, каквото има, ако мога да я доизразходя. Да видим какво ще излезне. Това е последният образец, който почистих. За който си заслужаваше целият труд. Благодаря ви за гледането. До скоро.